Ох, дебела, дебела, дебела сесия ще бъде това. Но преди това, здравейте, моите хора, пей! Не започвам директно да играя, защото леко ме е шубето. Депозита е 2000, опа, глупости говоря. Баланса е 2000, депозита е 1000. Не, дайте да почнем да играем. Почваме ги от 10 директно. Както казах, депозита е 1000. Преди тази сесия си цъках само плодови. Не съм записвал, нищо не съм. Дигнахме баланса до 2. И сега се почва една дебелинка. И ще видим какво ще стане. Има два варианта. Или ще завърши много добре тази сесия, или ще завърши мега зле. Да се надяваме да е първият вариант. Като почваме само майсички. Е, това за начало не го очаквах изобщо! Е, бачи красотата! Тук първите вратки цупла от линия! What? Е, това направо не. Добре. Ами започваме много добре. Леле, какво стана? Какво стана тука? Ама аз да я чакам ли изобщо за скатер? Какво да я правя тази игра? Е, сега лайното ми ще дойде на газо. Айде, объркай се. Молата. Само някоя друга ти правя. Няма се объркаш. Котенце. Стига. Така, ма много грозна. Така да са ми грозните азарчетата. Аз тръгнах да ви обяснявам, мала от линията ме разконцентрира от всякъде. Така както ви казвах, от плодовите игри дигнаме от 1000 депозита до 2000, като играех си самичък, цъках си плодчета, това и това. И после по едно време викам, айде дай, ще тегля 2x на депозита, смисъл 2x, ама случая 1000 лева отгоре, знаете, аз си тегля. Но после си викам, да вземем ли да пробваме една дебела скатер сесия и да видим какво ще бъде. Защото така рядко рискувам, когато вече съм направил готин баланс за тегляне, така рядко рискувам да продължа напред. Днеска ще видим какво ще се стане. Египет Дайс, моли ми се за скатер, стискайте пълци. Тая па се изяде 300-400, въобще не е мигнал код, хора, ама гарам не е мигна. Нямаше въртел дори, хора. Аре, ма, дай нещо! Оп. Добре. Ема, много е слаба, бе. Много е слаба. Глед, на 20 лева вратката, екран, не екран попове, ама така доста попове, 4x. 4x. Айде, скатера. Ай. Браво, бе! Добре, красота! Така... Е, това сега вече е друго нещо. Поне ни върна. Дай някой друга. Дай докато я е дала. Оп. Браво, бе! Браво! Хора, хванахме скатер на Леонардо. Дай да го видим, Лео. Тук избирането, знаете, е много важно. На девятката... Само без стоп, наскоро между другото ми се случи от първия избор да ми даде стоп. Такова нещо не бях виждал. Никога не беше ми случвало. Което си е голяма спирачка за скатера. Добре, айде бе, 20 кредита ни трябват. Поне 20 кредита да... Ох, мислех, че е стопа там. 20 кредита? Ех, добре, 20 кредита! Къде сте? Бас, отворих всичките, май толкова не съм отворил. 20 кредита ми трябват. О, браво! Колко? Ах, едно. А, стигаме 20 вратки 100%. Добре, супер е. Избора е страхотен. 20 вратки, май между другото 20 вратки хващам изключително рядко. И те, ето, 450 от директно от кредитите.
Така, 50 го направихме, сега ни трябва от лаудовете. Лаудове на поразия, бацай! На поразия лаудове искаме. Не така празничко, де. Ама, айди бе, моето коти бе. Не така празничко. Оп, оп. Ай-я. А, добре, петичка. Давай, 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 плащай, плащай, плащай. Ох, нещо не ми харесва как върви. Оп, добре, два лауда, браво, петички от... А, не, няма петички. Добре, че са кредите от началото. Добре, че добре ги избрах от началото. Че иначе в скатера до момента... А, добре. А, не зле, не зле, 100 екс направихме. Ар, дрикър! Ау, вау, вау. Тука може да стане страшно, че ретригъра ни е и 20 вратки. Така, ами 100 екс даде. Супер, доволно. Браво, Леочи. Браво. Огънче си. Така, закръгляме на дебеличко някой друга вратка и отиваме на следваща. О, о, добре, че се стреснах. Джакпот картс, огън сме. Така, то какво има, нищо няма. Изпътия и кароса близо по 100. Ако вземеш, ще се объркаш жена, губичка да дадеш. Айде, или купичка, или пикичка, объркай се. Объркай се. Ай, и сега три спътия, една след друга. Да, да, да. Айде пак спътия. Оу, тук ме изненада. Не. Нищо изненадващо нямаше в цялата работа, де. Спътията си е спътия, продължаваме напред. И нека писито, пиши, пиши, да вземе да разчъка малко нещо, защото давно не съм му виждал скатера. Айде, мяу, мяу. Давайте, зибъци. Искам та. Оп, даде го! Ех, маршляк. О, о, добре, ей, добре, добре, добре. Мали, да имаше малко лъжите от мацките отзад. Колко? Супер. 40 и нещо екс, огън сме. Добре, добре, добре. Няма да я мъча още, директно я махаме. Та и друга да видим кое да бъде. Та не съм играл от супер много време, хора. От супер много време. Ай, я 500 лева като пич. А пък скатър е като цяло елементарен, бе. Не е особено труден. Някой път като се разцепи скатър след скатър след скатър. Айде, объркай се. Няма объркане. Усещате ли максимума тук? А, а, а? Защото аз не го усещам. Сега ще видим тъмбито, който ще направи. Много отдавна вече стана така от Макс Уина на самба, нищо интересно не съм виждал на нея. Дано този път вземе поразклати малко този екран, поразмърда за малко тъмбито, отзад отпред дебела. И да стане нещо яко. Айде тъмби. Важното е, че почнаха да се показват. Мойто коти. Ело, айде първа вратка! Айде! Кога ще дадеш ти първа вратка с катер, бе? Аз какво си повервах? Ай, тука може би хора си го слагам много в момента. Много вътрешно си го слагам. Защото той е умрелия, той е умирисания, просто не съществува. Каквото и да го правя. Ма как го завъртя първа вратка? Представя ли се, беше го дал на 15 лева първа вратка? Мали, мали, мали! Откачих! Ама! Сега, молете се! Тука трябва всеобщо молене. Айде! Майка. Той е умирисана игра, хора. Тая е много умирисана. Тука не мисля, че има две мнения по въпроса. Само тая мол ми изкара нервите, никоя друга. Е много проста игра. Добре, тук върза поне нещо. Оп! Добре, карти пак. Виж на дебеличкото как се вкарва в картите. Ама келфай да, от тези карти, защото... Ейо. Дай ми директно 30 пъти. Ейо, ейо. Файда никаква. Просто файда никаква от тези карти. 4x. 4x ми дадоха картите. Но на дебеличкото корена разлика има с честотата на пускане на карти. Сега няма се очудя да ме вкара още два пъти поне, де да знам. Няма да забравя, имах една сесия, в която ме вкара 5 пъти в картите. Дай го този скатер умирисания. Дай бе! А, браво бе! Хора, хванах... На 22. Хора, хванахме скатер на Witch's Charm. Успокой се. Айде, моето коти.
Знам, че можеш. Така, не почваме добре. Аре бе, трябва да... Добре, тройка тука. Трябва да дадеш нещо, вече си под баланса, с който почнахме сме. Ми то хора до сега реално нищо не даваше. Айде! Па! Уп, добре, браво бе! Хора, спрехме го. Това не видях коя вратка е. Девета трябва да е. Просто няма коя друга вратка да е, освен девета. Я покажи коя вратка е. А, не е било девета бе. Ама нищо де. Кво говориш? Супер сме. Дай пак така нещо. Мале хора, тук мога страшно да стане. Една петица просто ни трябва. Една петица с лаутче. И гръмнахме. Добре, хиляда. О! Ай, стига де, брат! Стига да его де! Мале хора, страх ме да ги спирам. Просто ме е страх. Нещо жопето е голямо тука. Добре. Абе, и така да остави супер е. Но, а, добре. Охо! Ао, браво бе! Браво бе, четворка! Браво, браво, браво! Супер баланс направихме! Бях се притеснил да ви кажа по едно време. Добре. О, супер. Тая па не съм очаквал да спаси. Защото това е също като рай за вра. Въобще не съм очаквал да спаси. Тя пък гледа какво направи. Над 100 екс даде. Просто повече удоволни. Баланса стана. Олеле, майко. Айде! Ай! Викам Пепи спирачката ще играе тук ролята, ама нищо не направи Пепи спирачката. Айде! Ей. Оп, оп, моля. Ей, браво бе, тройчо! Хора, хваме скатер на Age of Troy. Мале, как го исках, хора! Как го исках! Ама балансът с 1000 лева падна пак. С 800. Но сега Трой ще оправи баланса и ще дигне още нагоре. Сигурен съм, вярвам в тебе, Тройчо. Така. Не започваме добре. Защо така празнота, бе, Тройче? Четири вратки празни. Пета празна, Тройче. Това го считам за празна. Мале, Трой, много е зле. Мале човек на едно екс ще наостай. Две екс. Думи нямам. Думи нямам. На 10 лева скатер 2 екс. 20 лева. Час на 20 тинки да бях повече, ще запише бе. Мале, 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 мале. Закръглям го малко, тия нататък. Тройчо ма изнерви. Охо! Ей, яй, яй, яй. Е, тука са парите. Е, тука са парите. На дебело, тука. Пингвинчето маци. Ако и той на дебело ми е правил страшни неща, между другото, много често ми се е случвало на ниските залози да не ми е кой знае какво, но в повече от сесии на дебелите залози ми е страхотен. Може би това не трябваше да го казвам, но ще видим какво ще направи. Айде, дай сега както на гърмежа. Гръмни сега. Айде. Е, сега е момента да гръмнеш. Айде. Добре, линейки. Айде. Гръмни бе. Мали, ще гръмнеш ти друг път. Помпа, помпа и помпата я няма. Много ма изнерви. Хиляле, дадох вече. О, добре, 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 2, 2, 2. 2 на 20, добре, добре, добре. Ууу, хора, хвахме ската на Penguin Style. Мале, кама изнерви тая. Много и дадох, хора. 1000 и дадох на тая. Не знам, добре, че са 2, ако беше 1, проблематика голяма. Сега поне може да върне, което съм и дал.
А, много стрес и напрежение тази сесия. Не ми е окей. Така, до края тези! А, добре, има петичка. О, добре. Дай пак. Добре. Върна това, което ти дадох. Буквално, май точно толкова и дадох. И тя ми го върна. Направя махам. Това беше голяма простия, де ти направих на тази игра. Бе, закръгля още някоя друга. Поне... А, добре. Едно скатерче. Ех, че бозавичко. Дай три, де. Дай три ми, гледай си, Ира. Гледай ми просто, какво правя на три. Ай. Закръглянето е майка на печалбата. Е, вече ще имаме някаква лека горничка от тая игра. Добре, петичка. Така. Добре. Еми, за една врътка след това, много добре даже. 197. Ой. Оп. Айде, де. Оп, добре. Хора, хвахме скатер на Кенгуруланд. Та от много отдавна не съм я виждал. Не, че съм се скъсвал да играя, да има все пак. Айде, екран от мацката или от пича ни трябва. Можем. Така. Вау, две на поразия, ако може. Напълен рил, ако... Да, о! Ай. Така. Ех. Ба дай го на втората, вау, с големия. Ей, тая е другата празнота. Добре, тук нещо друго направи. Който и 10-15x до момента. 15x. Хора, някой път забелязвам, че сякаш на колко по-дебело играеш, скатерица по-прости. Това сега е реално 15x. На 1 лев, 15 лева се е едно. Аз на 1 лев съм нямал такива прости скатери. Тук закръглим малко на 20-ката и съм бягаме. Дали ба няма да се обърка с още един? Объркай сам. Хора, ваме скатер пак! Пак скатер на 20! Добре, че я закръглих! Е, сега първия беше тотален шит. Тотален. Дай сега. Поздравления, вие печелите. 15 свободни игри. Надъхай се! Добре. Не е добре. А, много стреси напрежение тази сесия. Не е добре това. Я си цъкай на левче, два и не се занимавай. Така, тук някой друга линия, ама пак е празнотия. Айде! Айде бе! Пак 15x. Ще откача 15x. Все едно на... Да, де, същото е. Все едно на 1 лев 15 лева ти е дала. Втори скатер. Айде ма! Ай, сцепи се! Глед! Три пъти подред го врат. Четири пъти! Айде! Ей, машала тигри! Хора, хвам скатер на Great Adventure. Четири пъти подред го врата този скатер. Четири пъти. Тя ще го върти, върти го много по принципа, ама. Направо. Втория аз си взимам. Не знам, мен си ми е любим втория. Три лауда ни трябват. Три лауда и поне пет вратки. Как си вярвам. Добре, първи лауд имаме. А, добре, втори лауд. Трети лауд дай. Трети лауд, сме гейм овър направо. Ама я да дай някоя врътка, че нещо на една врътка не ми харесва. А така? Не, няма да има трети лаут, ама поне някоя врътка да е. А така? Хайде и пета врътка. Айде да е. Добре, айде още една шеста дай. Бау. Я дай трети лаут, бе. Ах, мале. Първия е бил страшен. Първия е бил много добре.
Сега да видим какво ще бъде. Та сесия се усещам, че много пъшкам. Все съм един такъв, си поемам трудно въздух. Много трудна сесия ми, да знаете тая. Не ми е леко. Така, о, добре. Добре, тук петичка. И последна врътка. Оп, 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 лаут линия! Лаут линия ли? О, не, да, лаут линия е! Браво бе! Браво бе, лаут линия. Така, о, тая оправи яко работите. Така, браво бе! И не особено труден скатер беше. Закръгляме естествено по-дебеличкото и отиваме на татък. Дай на по-дебеличкото скатер, ще търсцелувам от всякъде. Оу, браво бе! Айде бе! Хора, скатер, много яко. Днеска забелязвам, като закръглям на по-дебеличкото, след това пак го дава, което е лад. Айде вече 3 лауда. Та, пък изобщо не съм очаквал. Добре, лауче, врътка, браво. Айде, още едно лауче ни трябва. Добре, така, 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 врътчици. Лауч, а, така, браво, браво. Айде пак лаут линия дай. Сега дай трети. И трети дай. Трети. Много искам трети. Трети бе, брат. Ох, 6 вратки, браво. Трети лаут. Брат. Ех, не пожела трети лаут, но видяхме как беше първият скатер с 2 лауда. Нека да бъде същия. Сега, така, не започва много добре. О, о, о! Лаут линия ли е? Трябва да имате... О, лаут линия! Същата работа! Добре, браво! Така, о, мале, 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 ще ми гръмне главата. Да, ах, мале, мале, мале. Още една лаут линия дай. Още една лаут линия и просто сме... Тук хората трябва да са тегли вече. Знаете ли тази работа? Тук просто трябва да са тегли вече. Браво, Great Adventure-а гръмна. Ако не беше той, просто не знам какво правим. Ева, лати, Great, ти правим. Ай, мозъка ми го нема. Оп, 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 оп! Нямам думи. Нямам думи. Дай ми трети такъв скатер. Трети такъв скатер ми дай. Мале, мале, мале. Оооо, G-Swap! G-Swap имаме асак! Мале, дай трети лаут тук и се побъркахме. Леле, тук ако е трети лаут, мога стане... Мога стане джакпот тайм, разбирате ли? Айде, брат. Моля да, че ме зацепи голата, дай трети лаут. Искам да стегля и да се махам от тук. Трети лаут, брат. Ох, 6 вратки пак, супер си. Така, този до момента мисля, че е най-добрият от към символи. Асак и мацката. Ма, тук мога стане. Кво става, тая откачи зверски. Тая не мокра, не подмокрена, не водопад. Тая тече, тече. Тече, ви казвам. Така, добре, петички. Лаут линика пак искаме. Пак искаме една лаут линика. Айде, дай, този път имаме и слаб символ. Оп, оп, ай сега, ай сега. Ей, няма лаут линика. Я да видим колко общо. Добре, 1000 мина. Браво, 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 браво. Леле, леле, леле. Ясно да я мъча и за четвърти. Тека, тя гледам как ги фърля. Да, право е безотговорна. Фърля ги тея скатери и хични и пука. Е така та обичам. Е така ги искам всичките игри. Ао, хора, много сме затегляне. Трябва да разберете, че много сме затегляне. Е, тука мон стане ектая, ако реши. Мон стане олеле майко. Олеле майко, секс, секс, алеле майко. Чисто да си, олеле майко! Айде бе! Кво беше тая песен бе?
Ти си я като палка, дай да правим вземане, даване. Ти си я къщна калка, направи ми пълно представление. Скатер, дай! Не ме интересува. Искам да го видя на дебело този скатер. Аз мисля да приключвам да ви кажа. Няма хич да ги мъча, да ги закръглям до 10. Знаете, в повече случаи, като тръгнем да закръгляме до по-високото, стигаме до по-низкото, така че аз на 9000 депозит, на 9 съм повече удоволен. Повече удоволен съм. Страхотна сесия се получи, надявам се на вас много да ви е харесала, защото на мен ми хареса изключително много. Въпреки, че на мен ми беше супер стресираща сесия, супер емоционална. Чакайте последните да ги забутнеме и просто с зверско напрежение и накрая завършвам сесията с зверско главоболие, но получи се готина наистина. Така, мале хора, май и юни месец са ми зверски. Аз такива сесии съм нямал, наистина. Такива месеци съм нямал. Особено май страхотен, наистина. Сега е юни, уникален месец също. Дано така продължи, въпреки че съмнявам се така да продължи и занапред. Но, вие хора, внимавайте, не прекалявайте и винаги играйте разумно. Винаги спазвайте зланите правила на разумната игра, които съм писал долу в описанието под абсолютно всеки един клип. Също така там може да намерите и мои социални мрежи, Facebook, Instagram и покана към Discord. Палец нагоре, хора, задължително, моля ви се за този клип. Също така, който не се е абонирал за канала, може да го направи, след като цъкне subscribe бутончето. И естествено, цъкайте винаги към банката, за да получавате известия, когато кача клип или пусна лайв. Това бях аз, хора. Петров Слот! Желая ви късмет и успех. И до следващия път. Хо-хо-хо! Yeah, baby! Оле-ле, майко!